26 градуса е температурата в Шумен в момента, влажността на въздуха е 48%, а атмосферното налягане е 1013 хектопаскала и се движи равномерно. През целия ден ще бъде предимно облачно, в следобедните часове се очакват валежи от дъжд. Вятърът ще е слаб от северо-запад. Максималната температура ще достигне до 29 градуса.